Здравейте! В това видео ще създадем bootable флашка или външен диск за ISO файлове. Изписваме Ventoy в Google и първия линк се отваря официалния сайт на Ventoy или директно втория линк Downloads за влизане в секцията за изтегляне в сайта им. В началната страница има информация за Ventoy. Зареждаме Downloads и избираме файла за Windows. Отново избираме за Windows и изчакваме да се изтегли. Разархивираме файла. Отваряме папката и стартираме Ventoy to Disk. Избираме да и ни се стартира приложението. Може да се избере конкретна флашка. Отляво ни показва каква е версията в пакета, а вдясно каква е версията в устройството. Ако има Ventoy, ще ни се покаже. В случая на моя външен диск съм слагал преди Ventoy, но качвах и много други неща. След това и ползвах различни кабели и нещо с версията на Ventoy не работи сега, както трябва. Виждате колко различни ISO файлове съм сложил и го ползвам и за големи файлове и драйвери. С бутона Install форматираме избраното устройство и качваме Ventoy на него. Но ако вече сме качвали веднъж, но нещо се е случило, както при мен и ми дава въпросителна, или искаме да апдейтнем версията с по-висока, избираме бутона Update. След като изберем нашия избор, ни изкача съобщение с предупреждение какво ще се случи и кликаме да. Изчакваме да приключи процеса и като завърши вече във Ventoy to Disk виждаме, че устройството вече има Ventoy версия 1.1.07. Разглеждаме файловете дали са изчезнали, всичко си е тук. Затваряме и наново стартираме Ventoy to Disk да проверим дали на устройството е Ventoy. Всичко е наред и вече може да ползвате вашето устройство за стартиране на каквото пожелате, само го качете като ISO файл. След като се бутне от устройството, ще изглежда последния начин, както е показан на сайта. Избираме кой точно ISO файл да се стартира и това ни позволява една флашка да я ползваме за много неща.